Някой иска ли да разкаже какво е усетил? Ако няма кой да започна аз. Давайте. Мисля, Други желаящи. да изчакам бяха А, 8, още няколко човека трябва да се включат. Изчакваме и тръгваме с много. Слушам ви, разказвайте. а, аз все едно бях на морските вълни, такова полюшване, но това се случи след едни вибрации тук около сърцето. 4 пръста под сърцето. Стягане, вибрации, вибрации, вибрации. После отзад по гърба и после вече центрофуга и люлеене по морските вълни. Много хубаво се почувствах. М, да, приятно беше. Добре. Всъщност, м, това не е просто енергия. М, Различно е за всеки от вас е различно, но енергията ви прави диагностика. Това е нещо, което се тръгва. Това просто ми е дарба. Когато тръгне енергията, ако усетите някъде болка, кратковременна болка, това просто ви намеква, че има нещо нередно. Означава, че имате някакъв проблем в тялото. Даже да не изпитвате физическа болка, е добре да си го проверите след време. Тоест, навсякъде, където енергията усетите лека болка, пареща, ощипваща, низваща, това означава, че има нещо. Всъщност, тя първо ви прави диагностика. В първия момент може да усетите лека болка в главата. След болката тръгват Да. вече. Усещанията са различни, разбира се, за всеки е различно, зависи от неговата проводимост. Добре? Болката в сърцето означава, че нещо е извадено от там. Е малко по-разширена. Всъщност има елементи на чистене, но това зависи от всеки, всъщност зависи от неговия духовен път, от неговото ниво на духовно развитие и сесиите ги правят висшите сили чрез мен, така че всеки си получава това, което е заслужил, някой получава изчистене от вас, на вас сте направили чистене. Болката в сърцето означава това. Има ли някой друг, който иска да каже нещо? Аз мога Тя да кажа, продължава. аз бих искала да споделя. М, В началото нищо не усещах, след това изведнъж удивително спокойствие, доспа ми се, след което в дясната половина, в една определена точка в главата усетих болка, след това в очите и след това в левия крак, някъде над коляното. М, Не точно в средата на бедрото. И това беше. Нямам така някакви по-ярки усещания. Благодаря ви. Моля, левия крак, където ви заболя, имате ли стара травма? Ами не, но аз имам остеопороза и коксартроза и предполагам, понеже дясната става вече е сменена, предполагам, че някакви болешки такива. Нямам сериозен проблем, но имам там основно, така че да, знам. Това в очите малко по-странно ми се стори. Е, някой друг? Има желаещ? Да не започваме. Някой друг да Аз, комуницира, може да анализираме усещанията. Всяко усещане означава точно аз, определено нещо. аз Аз, усетих спокойствие също. Много голямо спокойствие и лека вибрация, сякаш в ръцете, в крайниците и като светлина тук в челото, като лилава светлина. И спокойствие, огромно спокойствие. Всъщност спокойствието е зареждане с бяла светлина и малко божествена любов. Това е което извършва се хармонизиране, така че спокойствието е усещането на божествена любов и бяла светлина комбинация. Би трябвало всеки от Благодаря. вас на края на сесията да почувства, така, да почувства едно дълбоко спокойствие, което всичките му нерви да са отлетяли някъде, където има място. Но това е, разбира се, зависи всеки е индивидуален и зависи от неговата настройка, неговата проводимост. Да, Да, предполагам, че някои от вас може да са видяли образи, може да са направили регресии, всеки е различен. аз не успях. Искаш ли се, но не можах. Не видях нищо друго. Ами то също се твърде кратко това нещо.
към края на сесията ще е интересно. През цялата сесия ще тече тази енергия към вас. Активна сесия за зареждане имате. Всеки един от вас има и персонална защита. Тя е направена с точно определена цел. Тук сме се събрали 77 човека, така че всеки си има плюсове и минуси, които са в него. Идеята е да усетите още добре как се чувствате. Дали ще усетите някакво натоварване от околните хора. Защото в 78 човека да се включат в едно мероприятие, това си е доста сериозен енергиен товар. И всъщност, освен индивидуалната защита, има и обща защита на полето. Това е тест, когато се съберат повече хора на едно място, след края на сесията, как се чувстват. Би трябвало всичко да е наред и да ви е леко и да ви е спокойно, а не да сте получили натоварване на базата на някой друг. Така че това е теста, просто гледайте и на края на сесията ще разберем. Благодаря ви. И аз много благодаря за което. Аз може ли да кажа какво усетих? Да, разбира се. Значи, бодежи в сърцето и зад сърцето, лявата страна. Също така в лявото слепоочие, гърлената чакра някак си нещо ме задушаваше. Това още когато се включих в самата среща. Допреди малко беше тая болка в сърцето, около сърцето, даже и зад гърба усещах тая болка. И имам топлина до кръста. Цялото ми тяло гори от кръста до главата. Това също е много добре, което се случва с вас. Много добре. Ще видите резултатите сутринта, като се събудите. Благодаря ви. Тялото ви е изложено на сериозно количество стрес и вие го усетихте. Гърлената чакра означава, че имате проблем с комуникацията. Имате нещо неизказано. Болката е там. Всъщност повечето от нас имат такъв проблем. Когато теете нещо в себе си, само че за да го усетите толкова брутално с извинение, значи имате някакъв по-сериозен проблем, който не е от сега. Бодежите в сърцето също означава, че имате значителни енергийни натоварвания. Дали си ги правите сами или от някой друг или от средата, това е вече въпрос личен ваш. Но водежите в сърцето са много показателни. Принципно тези сесии, ако имате екстра систоли, ако имате високо или ниско кръвно, ако имате нередовен пулс, който е висок или нисък, би трябвало да го нормализират. Би трябвало да го успокоят. 1 час е предостатъчно време, така че трябва да усетите разликата. Добре, благодаря ви. Някой друг, ако има да казва, казва. Може ли да се включа? Разбира се. Това, което беше при мен като усещане е, че с течение, нали, на сесията за зареждане, цялото ми тяло просто имаше едно отпускане. Просто го усещах как напрежението се извежда, нали, от цялото ми тяло. И това, което го имам като усещането е в момента, нали, го има едно загряване на тялото. Цялото ми тяло, сякаш температурата се покачва. Просто по този начин усещам енергията много силно, сякаш почва да става много топло. Да, загряването означава ниска проводимост, недостатъчна проводимост. Означава, че енергията работи и когато работи, вършва активно чистене, се отделя топлина. Вашето тяло загрява. Това е ефектът от енергия. Всъщност, Да. когато всичко стане нормално, би трябвало да усетите хлад в крайниците, в ръцете, в краката. Разбира се, този хлад е продуциран от нервната система, а не че е студено. Така че това означава, че енергията работи с вас. Колкото по-горещо, толкова повече си имате грижи. Ниска проводимост означава. Ниската проводимост означава индуциране на проблеми в бъдеще. Деница Христова, аз не спирам да се прозявам. Това също е добре. Означава, че имате висока проводимост и минава голямо количество енергия през вас. Прозяването е за всеки е добре дошло. Когато започнете да се прозявате, това означава, че вече сте взели достатъчно енергия и сте почти готови. Някой друг има ли? Ами аз искам да кажа нещо. Аз малко закъснях, не успях да се включа. Чувате ли ме? Да, чува се. Не успях да се включа на време,
И просто защото пътувах и трябваше да много бързо да отреагирам. И с влизането ми в стаята и с включването ми на телефона, вярно, аз от вчера съм с някакво неразположение. Предполагам, че а, вирусно, без температура, но с една обща слабост и изведнъж ме удари нещо отзад в главата. Това ми беше усещането. Докато се включа, всъщност да седна да ви слушам и се очудвам как така толкова бързо хората са реагирали на тази енергия. То става мигновено. Удара е инициализацията. Това е инициализацията. Досега с енергията. Явно сте нямали такъв досег сега, затова го усещате. Но стойте се 10-15 минути, може би на стинката ви ще се отиде. Вчера бях, аз просто бях съборена, не можех абсолютно нищо да правя. Днеска съм, слава Богу, малко по-добре. Добре, има ли някой друг ред да започваме? Бих искала и аз да споделя как се почувствах. Здравейте. Моята енергията при мен започна да тече от краката много силно в стъпалата и нагоре към пръстите. И там продължавам най-силно да я усещам. Задържа се доста дълго там, в сравнение с другите части на тялото. И сякаш, затворих очи, разбира се, отпуснах се, сякаш ме носеха вълни, както го написах. И започнах да усещам как все едно е вода в моето тяло, която постепенно се качва нагоре много бавно. Все едно проучва тялото ми буквално, нали, къде има нужда да задържи. И усетих на места, например в едната си длан, като пукане на балонче и лека тежест в гърдите. И когато стигна вече до главата, започна много силно да усещам тресто око, като някаква вибрация буквално. Все едно някой ме пипаше и така по челото. Беше много интересно. Всъщност ви правят активно лечение в момента. Това е доста интересно. Означава, че сте на прес материала и имате висока проводимост. Това е Благодаря. добре. Получавате активна сесия за изчистване в момента. Това е Благодаря. много добре. Да, за всяко едно усещане, което казахте, може да се говори. Енергията, както пълза нагоре, това е всъщност изследването на тялото, това е анализа, диагностиката, което се прави. Пукването на мехурчета, това са проблеми, които изчезват, просто ви ги махате един път за винаги. Всяко едно усещане означава нещо. Да, може да се анализира. И така, вълните са, принципно, тук има връзка и с морето, има и няколко енергия от морето, които са, така че може да усещате и тях. Няма нищо случайно. Прекрасно е. Благодаря. Моля. Някой друг има ли или да започваме? Добре, започваме. Решаваме, че няма никой друг. И започваме. Като цяло, това, което беше направено, което тече, всъщност то продължава да тече към вас в момента, това са активна сесия за зареждане, която е от 67 различни енергии, които идват едновременно към вас. Всъщност, нашето тяло, когато приема универсалната енергия, дали чрез дишане или чрез някакъв друг метод, и са безкрайно много методи, които влиза енергията. Може да влиза през очите, през кожата, през гръбначния стълб и много други места. Тялото си произвежда специфични енергии, които му трябват за точно определена дейност. Всеки орган си има точно определена. Тялото ги произвежда. То само си ги произвежда. Тези енергии в момента са синтезирани и доставени директно до вашето тяло. Нещо много интересно е, че тази енергия, която получавате, тя не минава през мен. Вие получавате в абсолютно съвършен чист вид, както е създадено от Творец. В смисъл, че от мен е само управлението. Това всъщност е изключително важно, защото всеки, който ви прави дистанционна сесия и ви дава енергия, по стандартния начин, неговия отпечатък от тялото, от собственото тяло, всеки има замърсяване в тялото си, няма съвършено чисти хора, колкото да се стараем. Неговия отпечатък отива към вас. И всъщност, тогава вече се искат тези разрешения. Това, което е в тялото на лечителя, отива във вашето тяло и съответно, ако е повече, се връща обратна енергия към лечителя и той страда. Това много от хората, които се занимават с лечение, също са безкрайно болни. Но
това е друга тема, вече е тема Например, как се взаимодейства. Това са така, доста по-разширени неща, които са обект на друг семинар. Енергията пристига директно към вас. Тя просто се обработва по информационен и се сгъстява към вашите тела и ви се подава. Като тук не спазваме стандартните входове за влизане на енергия. Дали през сакасрара, горна чакра, долна чакра, това са митове. Енергията буквално влиза от всякъде. Тя е така модифицирана, че всяка една клетка от вашето тяло се захранва. Затова ефектът е толкова бърз и мигновен. Всъщност се спомни от минали животи начин, по който тази енергия може да захранва вашето тяло, като заобикаля всеки един букаш, който е във вас. Тези сесии, буквално за няколко минутки, могат да изкарат един така тежко болен човек, който е със сериозна простуда, да му върнат тонус. На базата, че заобикалят неговите букажи, заобикалят букажите, които е получавал през целия си живот. Така, всеки има букажи. Дали са механични от неправилна стойка, дали от неправилно хранене, дали е развил болест. Но нормалните енергийни пътища на тялото ни доставят енергията в количество, което трябва да бъде. Това нещо се заобикаля с тези сесии и всеки от вас получава енергията. Когато тялото било е захранено изцяло във всяка една клетка, цялостен смисъл, се получава точно това, което усещате. Затопляне, охлаждане, вълни, топлина, спокойствие. Темата днес е информацията откъде влиза в човешкото тяло. Всъщност, повечето от вас получават информация. Всеки човек на планета получава информация. Въпросът е, че ние не го разбираме. Има огромни спекулации на тема кой с какво говори. Много хора имат гласова връзка, чуват гласове в главата си, получават информация. Повечето от тях твърдят, разбира се, интуитивно, че това е Бог. Но това е така едно много смело твърдение, което практиката е показала, че няма нищо общо с реалността. Всъщност това, което ви разказвам, не е опит от 15-20 години, колкото е моят стаж, а този, който ме е учил, той е работил 40 години върху себе си, вече 80 годишни. Неговият целият опит, плюс това, което сме натрупали от 15-20 години работа с хора, с хора, да се опитвали да ги лекуваме на време. Това е синтезиран опит, който получавате. Няма откъде да бъде намерен, защото не го пише в книгите. Никой не го дава това нещо. Това е в абсолютно чист вид и това е натрупане на базата на опит грешки. Голяма част от него е екстрасензорна информация, но тя също е проверена на принципа на опит грешки. Така че всяка една информация, която дойде при вас, тя не е просто свалена от информационните сектори или, както казвате, акашевите записи, а тя е проверена. Разбира се, всичко, което чуете от мен, не трябва да го вземате за чисто. Мисля, че трябва да го пречупате през вашето съзнание, през вашата вселена, това как го разбирате. И да вземате това, което ви трябва. Акашевите записи, това, което всъщност го знаем по акашеви записи, всъщност е термин, който е доста неправилен. В основата си той произхожда от индийска дума, акаша, която означава етер. В най-основните си моменти. Секунда само. Той е възникнал в края на 18 век, когато Запада се е отворил към източните практики, към йога, към медитация. И тогава акаша е означавала светлина или получаване на знание от етера. Всъщност, акашеви записи във вида, в който го представя Запада, акашевите записи са западно понятие. Запада ги е измислил, много удобно ги е направил, да каже, че има световна библиотека, но начинът, по който ги разбираме, е изключително неправилен и непълен. Всъщност, акашевите записи влизат в средата на 18 век. За първи път се появяват, когато една руска стателка отива да преговаря в днешен Ирак, мисля, че е територията, с шейх, който да купуват нефт за Русия. И тя му гледа на карти и му предсказва бъдещето, като казва, че информацията е взема от акаша. Акаша означава етер.
Етера е субстанцията, от която сме направени ние. Това се е разбирало в миналото 17 век, че от етер е направено всичко. И всъщност Акаша означава в западния вариант, че Акаша това е информацията, която извличаме от етера. Да, но не е точно така. Да, има информационни полета. Акашеви записи в този смисъл няма. Има информационни сектори. Това е изцяло екстрасензорна информация. Информационните сектори се намират на точно определено място и всеки човек има достъп до тях. Той е свързан към тях. И имаме си пряка връзка, която е интуитивна. Ние нямаме достъп. Но това е малко по-нататък. Ще започнем с ходовете на информацията. Основно, човешкото тяло има 7 хода на информация, като основният ход, най-така директният ход, който всички използваме, информация чрез същности. Какво означава същности? Същности, нашите същности, това е, представете си, енергийно копие на вашето тяло. Енергийно копие на вашето мислене, на начина, на който се изразявате, на начина, по който възприемате се. Това е един отпечатък, нещо като фантом, т.е. част от енергията, която има вашите характеристики и може да изпълнява вашите желания дистанционно. В момента, както си говорите, прямо сте в някоя кафе, обсъждате ваша приятелка и повтаряте името на няколко пъти, 4, 5, 10 пъти. В този момент всеки от нас несъзнателно изпраща негова същност. Това е нещо като мисъл, която е дистанционна. И ако човека отсреща е много обсъждан, той буквално може да се сети да ви звъни да какво става. Тоест, по-развитите от нас тези също ги усещат. Докато говориш на вас, вие може да усетите. Тези същности могат да отидат и да свършат това, което сте го програмирали по воля. Тоест, вие искате информацията, извлечете информация. Това става абсолютно автоматично. Всеки го прави. Но не всеки го вижда. Тези, които имат дарба да ги виждат, те ги виждат. Да. Какво се случва? Примерно работите с махало. И искате да попитате вашата майка вечерта 7 часа, с която се сетка отишла да купи яйца. Защото е купила развалени яйца. И проверяват сега кой ви е излъгал. И питате махало. Ако работите с махало, това е информационен принцип на работа. Извличате информация. Понеже това е вашия основен ход, това е самото начало, ваша същност отива при най-близкото енергийно същество, което е наоколо и го пита. Какво е правила моята майка в 7 часа? Знаеш ли, познаваш ли, примерно така. И този, който го е питала, дали е дух на човек, дали е друга същност, казва, не, аз не бях тук, обаче сега ще питам съседа ми, който е, примерно, Иван, който пак е някакъв дух или някаква същност. И всъщност, докато пристигне информацията до вас, това е информационното поле около Земята, това, което ми казваме астрал. Астрал представлява множество същности, множество духове, множество енергийни същества, които могат да работят на информационно ниво. Оттам извличаме информация. Когато поискаме информация по този начин, с питане, с въпрос, ако нямаме точно определен механизъм за получаване на информация за обратна проверка, ние проверяваме чрез нашите същности. Те ни връщат обратна информация. Но информацията прилича на игра на развален телефон. Един, втори, трети, пети и всъщност отговора, който извлечете, ще бъде поне през 10. И когато получавате информация чрез вашите същности, разберете чрез махало, или чрез задаване на въпроси и чакане на някаква реакция в тялото, в самото начало, когато тръгвате, е добре на тази информация да имате нулево доверие. Тоест всичко, което извлечете, да го проверявате многократно. И ако заложите живота си или някакви пари на проверка с махало, ще загасите. Това е гарантирано с много висок процент. Шанса да го учите е нищожен. Освен ако някой отгоре не ви пази и не ви побутни да каже дайте да му помогне, но това е много рядко. Така, втория основен ход на информация. Всъщност, това е кокарски. И затова всеки, който получава информация в момента и казва, аз говоря, и някои твърдят, че говорят с духове, да, наистина могат да говорят с духове, но те де-факто не знаят с кой говорят. За да разбереш с кой говориш, се иска да развиеш механизми, с които да определяш точно с кой правиш връзка. Механизмите се развиват на базата на работа с вашето тяло, физическото тяло. То трябва да бъде изчистено с определени процедури. Дали чрез радиоестезия, дали чрез енергийни практики, но за да го изчистите, трябва да знаете точно какво. Трябва да може да анализирате структурите, които ви правят.
без да ги анализирате, просто като пускате една енергия и казвате, тя ви чисти. Да, тя ви просто ви създава, ви зарежда тялото с енергия и вие се чувствате добре. Тя, че ви чисти. Тя просто ви зарежда. В смисъл, че когато искате да чистите тялото си, трябва целенасочено да правите процедури за чистене, в която да търсите проблемите и активно да ги премахнете. Първият начин е изключително, връзката с страва е изключително ненадежда. Това е на опит. На базата на опита. Вторият начин за получаване на информация, така всеки човек може да развие и седемте начина на базата на неговото развитие. Помним. Вторият начин е чрез кръвта. Всъщност нашата кръв така е, понеже е навсякъде в тялото, това е изключително директен ход. Кръвта ни е на базата, че има желязо в нея, реагира на електромагнитните вълни, реагира на информацията, която пристига от ефира, на фирната информация. Реагира на думи изречени с злоба, изречени с любов. Това, че ние не ги усещаме, не означава, че не се случва. Втория ход за информация в тялото е кръв. Това е също най-големия ход. Ако стигнете до този момент, вече нещата се стават много сериозни. Това е на доста високо ниво. Всъщност, информационните сектори или това, което казваме Акаша, основно с тях се свързваме чрез кръвта си. Но за да се свържем с тях и да извличаме реална информация, това, което някой казва с разчитане на акашови записи, вашето ниво на развитие трябва да е поне стигнало 500. Като нивото на развитие е условно да го речем, че са 1000 единици. Ниво на изчистване до 500, това означава да измиете средния път по средата на пътя, да получите долу-горе смислена информация. Това, ако го правите с стандартни методи, отнема 7 години. Ако не го правите систематично всяка година. Ако работите върху себе си всеки ден по 10-12 часа, този резултат може да го постигнете за около година и половина-две. Така, връзката с кръвта всъщност е най-интуитивната връзка с Бог. Ние с Бог се свързваме чрез кръвта си. Всъщност, втора чакра е втория енергиен център. Е най-интуитивната ни връзка с Бог. Много малко хора го знаят. Обикновено втора чакра е дълбоко замърсена на базата на нашите проблеми. Много са малко хората, които правят активни изчиствания, но тя е най-интуитивната ни връзка с Бог. Тоест, това нещо, ако бъде изчистено, работи нормално, ако отидем в църква и направим някаква молитва, молим се, нормално молим се. Това, което се казва да усетиш Божията благодат, което някои попове и църковни служители усещат поред, това се спуска като лека ефирна мъгла върху вас. И ви става изключително приятно и блаженно, т.е. ви става спокойно. Това, което изпитаха някои от вас, да ги налази буквално спокойствието, това е да се докоснете до бялата страна, божествената бяла страна и божествената. Също се случва и когато се молите. Така. За да развиете интуитивната си връзка с Бог, е необходимо и да е абсолютно чиста и да знаете с кой говорите. Като Бог, вижте, Бог означава, не дали се свържи с най-големия създател. Бог има свои проводници, чрез които работи. Това са висшите сили. Архангели, ангели, всичко, което е създадено, те са негови проводници, те са негови навестници. Ние работим чрез тях. С най-големия създател просто нямаме работа. Защото има кой да се грижи за нас. Всеки от нас има пазител. Дали го отключва е друг въпрос. Има духовен водач. Връзката с Бог интуитивната се развива, когато успеете да изчистите физическото тяло на 100%. Това може да стане изключително успешно с вибрационни редове и с методите на радиестезията. Да, систематична работа отнема години, но методът е проверен и той работи. Така, третия начин за връзка е чрез пета чакра, манипура или чакрата на слънцешевия скрит. Тя отговаря за волята, за енергията, за развитието. Всъщност, манипура е лекарство против депресия. Това е третия център. Всъщност, третия център отговаря за нашата храна и за търсенето на храна. Това е търсаческият център. Тези, които работят с махала или
извличат информация по екстрасензорен начин и извличат информация от хора или търсят някакъв негатив в къщата си, без да се предпазят, без да знаят как да се предпазват, всъщност могат да развият язва, могат да докарат подуване на стомаха си и болка. Негативната енергия води до проблеми с стомаха. Даже когато проверявате ментално, без да използвате. Подуели ви се в стомаха, направили газови, означава, че да, вие сте свършили работа, намерили сте вредното нещо. Така, четвъртият център е очите. През очите може да влиза енергия. Част от енергиите се зареждат пред очите. Информация може да влиза и оттам. Те са финен инструмент. Петият център е менталното тяло, известно е още като умственото тяло, свързване с мислите, убежденията, знанията, интелекта. Няма какво толкова да се каже. Това са различни входове, които може да използваме. Тоест, входовете за информация са така значително количество. Всъщност 7 са основните, но има един изключително висш, който е вече така висша математика, но ще стигнем до него. Шестия център е тимусът. Това е ендокринната жлеза, която е съставена от два тяла. От два дяла. Тя е разположена странично от двете страни на трахеята. Всъщност в него се образуват ТНФ, които унищожават непотребните клетки и видоизменените клетки, т.е. унищожават рак. Да, след време тимуса закърнява и всъщност това е проблем, ако не се работи върху него. Седмият център е бъбреците. Бъбреците са на базата, да, информация и китайците изключително добре използват китайската традиционна медицина. При условие, че са едни от добре корабоснабдения орган в тялото, през тях също може да влиза информация. Като примерно психосоматиката казва, че левия бъбрек е по-податив на мислени емоции. Ако имате повреда в бъбреците, означава, че не може да се контролирате мислите. Тоест, те се подават. Но начинът, по който вредната енергетика поврежда тялото ни е, разбира се, обект на друг анализ, друг семинар. Така, има още един изключително важен код. Това е през сърцето. Някои от вас, които практикуват медитация, са успявали да влязат в сърцето си. Всъщност, сърцето е един от най-добрите входове. Но това вече е висшата част на енергията на управление. Ако сте правили медитация, усещате потъване навътре в себе си, все едно потъвате в земята, в собственото си тяло. Това означава, че сте влезли в сърцето си. Но в сърцето си, когато влезете, това е вашето свещено пространство, това е вашата къща. Това е там, където се чувствате най-добре. Когато сме били деца, много от нас са били там, почти всеки е бил там. И всъщност, когато влезете в сърцето, може да творите, може да пътувате на сън, може да летите, може да правите много неща. Това е да влезете в сърцето си. Тези от вас, които имат развити сензитивни, сетивата им са добре развити, ако успеят да влязат в сърцето си, те могат да ходят почти навсякъде. Това, което се казва астрално пътуване, чрез сърцето може да стане управление. Сега има още едно нещо в сърцето, което се казва свещеното пространство в сърцето или миниатюрното пространство. Всъщност, това е най-чистия вход за информация. Да, за това се иска специализирана наука, да изкарате специализиран курс, да се научите, но ако успеете да влезете в миниатюрното пространство на сърцето, то говорим за сферите на сътворението, т.е. вие влизате в ниво близко до това, което се намира и Бог. Не, че е там, просто влизате на много ниско ниво, там откъдето тече информацията. Т.е. замърсяването са на много, много по-високо ниво. Вие влизате в основата от там, ако имате развити механизми за получаване на информация. Успеете да влезете в това състояние, в пространство на сърцето. Вашата информация е на 100% истина. И тя отговаря на случая. Това, разбира се, достигнато от там е доста труд. Има такива сесии. В България има един човек, Пламен Топузов, който прави курсове. Много е добро в това. Може да го направите, но разбира се, и да успеете да влезете в сърцето, ако нямате развити механизми за получаване на информация, просто ще си влезете в сърцето и ще ви е добре. Това бяха основните входове за получаване на информация. Типовете
информация как се анализира от вашето тяло, има 4 основни метода. Познати са като мъжки, женски, смесен и директен. Мъжете, повечето от нас всъщност, когато започнат да получават информация за първи път, ако питат, някой ви пита какво има в другата стая на масата, там примерно има някаква бутилка с вода. Той няма да види бутилката с вода, той ще види формата и ще каже бутилка. Няма да разбере какво е. Ако някоя е жена я питат, тя може да каже, ами то това е нещо мокро, влажно, най-вероятно е вода. Тя ще усети вкуса, но няма да види бутилката. Това е женския начин. Той е по-интуитивен, той е сензитивен. В смесения начин виждаш и формата, усещаш и вкуса и аромата. Директният начин не виждаш нищо, но просто знаеш. В момента, в който зададат въпроса, вие знаете какво има там. Някои от вас, които са тук на този семинар, получават информация по този начин, които съм работил с тях. Няма да ги назвавам, но това е най-развития, най-директният начин, в който прескачаш гласовите връзки. Та... Нивото на достъп до информация, това е нещо много така специално. Нивото на достъп до информация се развива на базата на вашето духовно развитие, на базата на пътя, който вървите. 40 минути минаха, така че след малко отново ще има прекъсване на сесията. Ще е добре да се реконектните, има още какво да се говори. Енергийната сесия продължава да тече, остана още малко за информационните сектори и всъщност най-важното, за което имаше спор в групата, доколко е безопасно да се говори с енергийни същества. Всъщност това е основната тема, защото това е безкрайно опасно и ни унищожава телата. Не само, че ни унищожава телата, но и ни унищожава и семействата. Вреди на цялото ни семейство, на всички хора около нас. Така остава още мъничко, просто ако спре сесията, значи че трябва да се реконектите. Нивата на достъп до информация. Всъщност, за да получавате информация правилно, има няколко основни момента. Първият момент е, трябва да имате енергия. В смисъл, че информацията се обработва от вашия мозък. За да обработи, той трябва да има енергия. Тази енергия трябва да я заредите от някъде. Ако не я заредите, вашия мозък, колкото информация да получава, това, което ще върне като отговор от нея, ще няма да е нещо коректно или правилно. В смисъл, че ние като същества, в момента, в който поискаме информация, тя пристига при нас мигновено. И ако я разглобим целият пакет от информация, която сме получили, най-вероятно всеки от вас може да говори 3 дена без да се тори. Идеята е, че ние вземем от информацията само за това, за което сме готови, за което така имаме знание и умение, т.е. имаме база данни. Може да анализираме и да разберем какво е. И всъщност за това, колкото повече книги четем, колкото повече се образуваме, толкова по-правилно при нас пристига информацията. Но основното нещо е енергията. Принципно, за да получавате информация да се обработва правилно от вашите тела, тя трябва да е поне... Добре, готови сме, само някой се включи микрофона, на всеки се чува някакъв звук. Може да го изключи. Така, акашеви записи, информационни сектори. Всъщност акашевите записи, освен етер, това е всичко, което е само, означават и книгата на живота. В Месопотамия, може би сте чували за глиняните плочки, които са намерени преди много време са намерени и са разчетени. Тези глинени плочки тогава е съществувало вярване, че боговете се събират всяка година, в началото на всяка година и пишат на глинени плочки всеки човек, всяко живо същество, каква съдба го очаква. Та всъщност глинените плочки означават книгата на живота, а кашевите записи са синоним на това нещо. Те казват, че са книгата на живота. Това всъщност е едно нещо, което е второто значение на кашевите. Де-факто за кашевите записи се смята, че това е информационно поле около Земята. Всъщност информационно поле около Земята има на базата на нашите мисли, знания, чувства. Всеки един човек, макар и несъзнателно, това не го виждаме, тези, които виждат, го знаят, когато е някъде се намира в пространство, той остава свой енергиен двойник. Това се нарича фантом. Този фантом има неговите характеристики на неговото тяло, неговия енергиен отпечатък.
И всъщност един високо развит чувствителен човек, екстрасензорен човек, той може да види човек къде е бил. А пространството около нас, навсякъде около нас е замърсено с информация. Тоест има остатъци от наши мишли, от наши чувства, от фантоми, от всякакви енергийни същества. Всъщност информационното поле около Земята е това. И ако разчитаме на достъп до информация от астрала, сме загазили. В смисъл, че това, да, понякога може да е полезно, но в дългосрочен аспект ще ви обърка пътя и много ще ви забави. Та, информационните сектори, какво е информационни сектори? Това нещо следи изцяло по екстрасензорен път. Просто когато работихме с информация, изпитвах огромно съпротива да казвам думата акашови записи, защото интуитивно знаех, че това не е истина, такова животно няма в кавички. Ако сте изучавали или сте чели за скандинавската митология и сте чували дървото Инграсил за седемте свята, всъщност това, което разказват те, има дълбок смисъл. Информацията, която пристигна, потвърждава това, което са казали те. Да, има 7 свята, всъщност това са 7 измерения. Какво означава измерения? Ефир и етер. Ефира е енергията, която циркулира, която захранва всички нас. Тя ефира е първоизточника на праната на универсалната енергия. И етера е нещо, от което сме изградени. Материята постепенно се сгъстява и се изгражда. Ние сме изградени от двойка ефир и етер, нашия свят. Другите 7 свята, другите 6 свята, сме един от тези светове, са изградени от, като не говорим само за нашата планета, всичко, което е видимо, това е от двойката ефир и етер, което познаваме. Останалите 7 свята, за които споменават и дървото Играсил с 7-те клона, дървото на живота, както го казват, всъщност са изградени от различни двойки ефир и етер. Всяка двойка ефир и етер дава уникални свойства на материята. Тоест, това е трудно вече да се разбере, но може да се опитате. Представете си, че, примерно, като тази бутилка вода, тя е изградена от двойката ефир и етер, от която сме всички ние. Тези светове от различни двойки ефир и етер се намират на абсолютно същото пространство и място, това се казва сектор, където е нашия свят. Но понеже сме толкова различни, даже не ги усещаме. Нямаме нищо общо помежду си. Всъщност единственото общо помежду ни е информация. Тоест съществуват 7 свята на едно и също място. Като тези свята, това е доста повече. Това са всъщност, но ние не ги виждаме, нямаме никакъв достъп до тях. Колкото и да се развиваме енергийно и да ставим духовно извесени, няма да ни стане работа. Просто нашата материя е несъвместима с другия свят. Няма как да отидем. И идеята е, че тези светове съществуват на едно и също място едновременно. Това са паралелните светове, както се казват. И не са безкрайни на брой. Това е точно определена бройка, която е определена от Създателя, има си план и цел. Така единственото общото между тези 7 свята, това е дървото, което казват скандинавците, е информацията. Тук се намесват тези информационни сектори. Информационните сектори е базата данни, която ние имаме интуитивно достъп до нея, всеки един от нас. Тя е заложена вътре в телата. И ако се върнем десетки хиляди години, хиляди години, когато сме зададени за първи път, ние сме имали пряка и директна връзка с тази информация, с информационните сектори. Разбира се, на базата на нашето израстване сме загубили връзката си поради желанията. Просто нашите желания и мисли, ние сме произлезли от определена материя, която си има ограничения. Ние си имаме желания, които и ни доближават до Бог, те ни отдалечават. Но всъщност това е идеята на нашия път на развитие. Да разбере душата ни защо сме се появили, какви проблеми имаме от миналото, какво трябва да направим. Тези информационни сектори, всеки може да развие достъп от тях. Това е всъщност е базата данни. Те имат безкрайно много нива на достъп. Когато сте в случай на дълбок стрес, на опасност, когато сработи вашата интуиция, мигновено, всъщност вие придобивате достъп до тази банка. Тя се
се случва на базата, че когато сте под напрежение и дълбок стрес, вие отделите голямо количество енергия. За да се свържете с тази банка, ви трябва енергия. Тази енергия няма нормално в нашето тяло. Тя трябва да бъде заредена по външен начин. Тоест да направим, как да кажа, процедура, дали е тип молитва, дали е енергийна практика, с която да се набавим тази енергия. И ако с времето това е както колкото повече се занимава с нещо и карането на колело, колкото повече караш, толкова по-добър ставаш. След времето, когато започнете да използвате нов тип енергии, те стават част от вашето тяло. И то започва да се ги набавя само. Но за целта трябва да работите с тях. Нивото на достъп на информационните сектори е определено на базата на вашето духовно развитие. Колкото по-напред се издигате, толкова колкото повече се изчистите тялото, толкова се доближавате от тях повече. Така, общото изискване, за да придобиете достъп до информационните сектори, е да направите 35% изчистване на вашето тяло, физическо и финни тела. 35%. Това е ключов момент, в който във вас работват механизми за получаване на информация. Тоест в този момент вие получавате една доста чиста връзка към Бог и към висшите сили. И вашата интуиция в този момент се засилва неимоверно много. Това, разбира се, може да се постигне чрез всякакви практики. Дали е йога, дали е рейки, дали е някакви изчистване тип с музика. По много начини може да се постигне. Човечеството е измислило десетки начини. Но всъщност най-чиста информация получавате, когато стигнете до момента да намерите ключа, с който да изключвате съзнателното във вас. Тоест съзнанието трябва да се научите да изключва. Когато получавате информация, съзнанието пречи. Трябва да намерите бутона. Това е нещо като бутон, като преграда. Просто го пускате и в момента, в който го спуснете, това е нещо като да останете в състояние безмислие. Просто не очаквате нищо. Вие сте никой, ставате просто. Състояние безмислие. Това е нещо, което се случва. Никакво очакване, нула очакване. Тогава информацията почти оттича към вас. Така, това е ключов момент. Този момент, ако успеете да го постигнете, това се постига чрез работа. Работа с информация, работа с махало, извличане на информация, работа върху вас, целенасочена работа. Да, това може да се постигне и с сахаджа йога, ако практикувате кундалини, защото те наблягат на това нещо, да се влиза в състояние безмислие. С една практика около 3-4-5 месеца започвате да влизате в това състояние. Извинявайте. То, разбира се, ще ви помогне, но за да можете да включвате съзнателното и несъзнателното при получаване на информация, вие трябва така да се позанимавали с радиестезия, за да почне да усещате информацията откъде влиза. В смисъл, че когато извличате информация с махал или някакъв инструмент, с времето развивате сетива, които на този етап нямаме. Това сетиво ви показва точно входа откъде е влязла информацията. По-късен етап, ако работите със себе си, ще започнете да разбирате точно с кой говорите. Всяко същество си има собствен отпечатък. И в момента, в който стигнете ниво на развитие, с което да се вържете с вашия ангел или архангел, вашия пазител, висше същество, което ви пази, тогава това е все едно, както детето ви, ако влезе във вашата къща, вие ще знаете, че е то, даже без да се обръщате. Тоест, изработвате един код за връзка, знаете с кое същество говорите. От този момент нататък, вие може да вярвате на информацията. Всичко останало преди тези моменти просто са едни информации, които трябва да подлагате на много дълбоко съмнение и анализ. Не трябва да залагате живота си на тях. Всъщност, това е моят опит. И не само моят опит, а на доста хора, с които съм работил. Заложим ли на нещо извлечено с махал, вече сме обречени. Информация с махал може да се извлича само за нашите тела, когато правим диагностика, когато работим по енергиен метод. Изцяло с нашото подсъзнание. Единствено тогава може да разчитаме на информация по част махал или радиестетични прибори. Всичко останало, което е енергиен принцип или енергоинформационен принцип, това се връзване към информационните полета, които са около планетата. Там има гарантиран ефект на бабешка седянка. Развален телефон. Изключително лесно може да се провери това нещо. Просто сложете един предмет, похлопете го и опитайте се да познаете. Ако го познаете, сте напред с материала. Ако не го познаете, не разчитайте на тази информация. Сега още нещо
много важно, което ако го осъзнаете, няма да сбъркате. Ако имате някакви теореми, леми, т.е. имате понятия, единственото сигурно в този свят е, че има Бог и той ни учи. Всяка друга информация, която някой ви обяснява, че тя е истина, тя е доказана, във времето се е доказала, да, тя може да важи за следващата година. Това, което тук говорим за финния свят, информация е извлечена от финния свят, правила, примерно как да се зареждаме, как да се молим. Това означава, че информацията се променя, хората израстват. И това, което е въжало преди 10 години, сега в момента изобщо не се получава. Тоест правилата се променят. Не трябва да имате догми. Аз съм иницииран, например, в възколеене и мен ме е инициирала някаква светица. И няма такова нещо. Гледам в курсове, които правят по възколение, всякакви такива енергийни практики. А това са де-факто магически практики. И тези, които правят инициациите, обясняват как висшите сили дават инициация на хората. Де-факто висшите сили, видите ли, правят инициации. Но това е така търговски трик. Няма как в пътя на логиката едно висше същество да инициира някой да му дава магия в ръцете, която не е позволена от църквата. Не случайно църквата забранява. Така, говорим с духове. Всъщност това е най-важната тема, за която има безкрайно много мнение. Да, има много хора, които умеят да говорят с духове. Някои от тях са стари души. Умението им идва от минали животи. Те се раждат с него. Но това, както е така доста блазнещо, защото може да помагаш на хората в кавички, търпиш и огромен брой негативи. Материята и енергетиката на духовете, на душите, всъщност, те са от една и съща материя направени. Особено духовете, които са останали тук на Земята, които не са отишли на място, които имат несвършена работа, не са опяти, не са изпратени там, където е място. Тяхната енергетика няма лоша енергетика. Има енергетика, която е несъвместима с нашето физическо тяло. Няма вредни енергии. Просто има енергии, които ни пречат, които ни карат да не се чувстваме добре. Та когато един човек контактува с дух, енергетиката на духа е несъвместима с живота. Унищожава същностите, разрушава неговото тяло. Не става веднага. Това е бавно, това е процес. Няма начин да се спре това нещо. Единственият начин, през който може да говори свободно с тези същества, но принципно разговор с тях е забранен от Бог, забранен от църквата. Всяка една религия забранява да се говори с тях. Това не е случайно. Това ни вреди. Ако успееш да израснеш достатъчно нависоко в духовен аспект, до толкова, че да надминеш по финност строежа на духовете. Вашите ефирни и финни тела да станат толкова финни, че духовете да им ви вредят. Тоест, вашата енергетика да е на по-високо от тях. Тогава може да говорите без проблем с тях. И единственото нещо, което ще трябва да спазвате тогава, е правилата за разрешение. Да искате разрешение от висшите сили, защото това принципно е забранено. Нямаме право да извличаме информация от духовете, да питаме какво се е случило, какво може да направим, защото това влияе на живите. И всъщност това трупа карма. Това е разрешено само в случай, когато има необходимост. Примерно е починал ваш близък и някой, който може, се свърза и го пита какво искаш да сложим в ковчега ти, как искаш да те наредим. Това е еднократно. Това е позволено. Говорим с духове, винаги има цена. Тези, които имат енергийни практики, които викат духове при себе си, които говорят с мъртвите, които правят регресии и вършат мъртвите при тях. Трябва да имат точно специфични знания как да се оправят с тях. Защото енергетиката, която носят, е несъвместима с живота. И много от тях получават главоболие. В смисъл, че замърсяването, което носят тези същества, то трябва да бъде изчистено след края на сеанса от нашите тела. Или да бъде заградена адекватна защита, която да ни пази. Но във всички случаи това е опасно и трябва да се прави по правила. Да, има такива правила, просто този семинар не е на тази тема. Работа с духове е изключително неблагодарна работа. Човек, който дълго време се занимава с тях, има така сериозна свита в своето жилище, защото те си ходят с вашето тяло.
Всъщност духа какво му трябва? Духа му трябва енергия. Енергията е взема от нас. Ние сме батерии, ние сме енергийни същества. Те нямат енергията да се преберат да отидат там, където е място. Някой човек, или знаеш, или свещеник, трябва да ги изпрати. Дали с молитва, дали с водосвет, дали с някакъв друг обичай, дали с някакви типове по-специални молитви. Но за да се отидат, някой трябва да им даде енергия. И веднъж извикани при вас, те си стоят. Единствено някой ваш приятел, който е по-енергиен, може да ги прилепи към себе си. Когато докарате няколко духа във вашето семейство, енергията във вашето семейство, хармонията почва да страдат. Всъщност, хората, които говорят с духове и работят с духове, плащат жестокъци. Тяхното семейство бавно с годините започва да се разрушава. И всъщност причините са изцяло енергийни. Много е лесно да се справите с проблема, но всъщност трябва малко осъзнаване и повече мисъл. А всъщност трябва да се знае така с точно определено знание да се прави. Да, възможно е, може да се работи, но трябва да се спазват правила за безопасност. И така. Добре, това е общо взето за нещо, за което трябваше да говорим. Ако имате въпроси, питайте. Енергията продължава да тече. А, ако имате, кажете как се чувствате. Някой минал му е в главата, който е бил болен, дали се е почувствал по-добре, минала ли е на стинката, тя продължава да работи енергията. Просто споделяйте. Ако имате въпроси, питайте. Сега е момент. Здравейте, аз само бих искала да споделя. По едно време това не ми се е случвало до сега, или може би не си спомням. Изведнъж изгасна бушона и ми спря интернет. Да. Умеят го много хора, за съжаление. Моля? Умеят го много хора, за съжаление, да. Това Да. при мен в началото. Да, някой. Ами, този, на който е започнал да се приспива, всъщност това е добре. Това означава, че е получил достатъчно енергия вече. Някой друг има ли да споделя нещо? Как се чувствате? Усещате ли енергията още? Аз може ли да споделя? Да, вижте, всичко е в автоматичен режим, просто трябва да си включите микрофона, че се появите на екрана, така че говорете свободно. Всеки, който... Ами, аз в началото усещах мислех, че е сърцебиене, обаче всъщност не беше точно сърцебиене, просто по-силни удари на сърцето, и като все едно цялото ми тяло беше в този ритъм на ударите на сърцето. И после не чувствах нищо така особено, обаче след това започнаха да му обземат хладните тръпки по гръбнака и по крайниците, и все още ме държат тези хладни тръпки. Като все едно ми е студено, а пък не ми е студено. И вече почна да ми се преспива. Нали, това мога да кажа за себе си. Всъщност това е добре. Хладните тръпки означава, че тялото се е изчистило. При теб е текла сесия за изчистване, не просто енергийна сесия. Хладните тръпки, хлада в тялото означава, че вече има така значителен поток от енергия през крайниците, които охлаждат. Ефектът е субективен. Де-факто не изтиват краката, но усещането е такова. В момента, в който стане хладно, това означава, че сте готови. Всъщност, час и половина от началото на сесията, даже повече е минало. Час и 20 минути, така че е напълно нормално. А болката, която се изпитва, всъщност е направена сесия за изчистване. И така, има някой, който е попитал, не знам кой обаче, какво е мнението за картите, рои и гледачките. Всъщност, това е нещо, което работи. Човека, който го практикува, има дарба и талант. Това е изцяло енергийна практика, макар че някои казват, че е цяло физикално, не, това е енергия. И ако човека, който го практикува, има способности, да, може да получи много хубава работа. Това е начин да изучиш информация, в крайна сметка. Но всеки го проверява на базата на проба грешка или отзив.
Някой друг нещо да пита? Иво, аз имам един... Станахме много май. Имам един професионален такъв въпрос. Аз работя като масажист. Правя по принцип практика за изчистване, но според мене това, което ми се случи вчера, аз го имам по принцип от година, година и половина, един период от време, в който гледах болен човек и просто енергията ми отиваше изцяло насочена към болния човек. За съжаление, отиде си и след този, всъщност тук става вече може би около половин година, аз още не мога да се възстановя. Работя, но не е това, което беше като преди. Тази енергия, която имам. Имам една слабост, какво друго, което освен слабостта, имам се естествено болките в ръцете, но то е разбираемо, нали, от работата. Какво би препоръчал ти да направя? Ами, то няма как да се обясни накратко. Така, когато си масажист и работи с ръце, зависи от човека как го разбира, но ако нямаш чувственост към енергията, е най-добрият вариант. Защото няма да те натоварват клиентите. При теб разбирам, че ги усещаш до някъде. Така, при работа с ръце, особено по работа по гръбначния стълб, в гръбначния стълб на хората са заключени цялата вредна енергия. Там е центъра за управление. Да. В момента, в който почне да работи, всичко, което е в него, преминава в вас. И всъщност се получава един енергиен момент. Ако вие не се чиста, това, което е във вас, отива в клиента. И обратното. Така, това, което правят на изток, защото се наложи да го изучавам, тези, които работят с ръце, и които са се постарали да изкарат някакви курсове по източна медицина, преди всеки клиент си правят практика. Да се изчистят пространството. Сега те използват доста могъщи защити и изчистват пространството с вода. Правят ритуали. Всяка сутрин в офиса си чистят вода, преливат. Използват енергията си да изчистят пространството. Подреждат пространството на салона фъншуй. Използват специални предмети, които са заредени с енергия, които са енергийно активни. Сега, ако е интересно, във Варна има едно такова място. То е... Аз разбирам, мога да говоря с тебе на ти. Ти си от Варна, така ли? Да, това е... Тя от Варна съм, да. Да, ако отидете, има един център по традиционна китайска медицина. Човек е учил в Китай доста години. Така, първото нещо, което са научили, е, че трябва да изчистят телата си. И как да се пазят така, че да не предават на клиентите си. Това, което правите, в крайна сметка, вие вадите пари, но плащате със здравето си. Ако нямате умението да защитавате клиентите си, да ги чистите, защото вие сте терапевт. Ако искате да имате много клиенти и при вас да има записване за седмица напред, идеята е, когато дойде човек, той буквално да заспи в леглото. Вие го мачкате, той го боли, той спи, защото го разтоварвате. Това се постига лесно. Но се постига с така малко съзнание. Да, разбира се, трябва да си подредите кабинета по правилния начин, да е хармоничен, да е зареден с любов. Това е много важно. И когато влезе един човек вътре, го слагате, примерно, на изток, какво правят, имат специални килимчета. Тези килимчета са заредени с символи. Те са активни спрямо енергията. Оставяйте човека да си поспи 5 минути. Сега, всякакви моменти има. Някои използват водопади с вода. Тая вода е активна енергийна. Ставате го 5 минути да чака. Това, че е дошъл на време, няма значение. Слагате го и той стои 5 минути. Тези 5 минути му стигат този човек да се отпусне. Защото той е в високо енергийно място. Де факто те му правят чистене. Правят му активно чистене в момента. На базата, че той влиза на място, което е чисто. Техните кабинети буквално са храна. Но той е активно поддържан. Всеки ден се тротуари. Да. Тези хора, преди прямо 4-5 години, тяхната процедура ивотерапия беше 12-13 лева, в момента е 40 или стана 60 и има записване 3-4 седмици напред.
с този, който е най-добрият, там не може да се докупи. Там вече процедурата е от 100 лева нагоре, 20 минути, 100 лева. Така че той е добър и наистина върши работа. Но това е енергийна практика и те почват там да си пазят клиентите. Това се отнася за всеки един. И в момента, в който разберете, че всъщност вие сте лечителя, дали сте масажист, маникюрист или фризьор, поемате всичко от хората, ако сте чувствителни. И ако осъзнаете, че това нещо е добре да го оставяте на работа, а не да го носите в семейството си, вашия брак така може да издържи, без да имате развод. А това се отнася и за мъжете и за жените, разбира се. Всъщност жените е добре да са осъзнатите и да се грижат за семейството си, да чистят енергийно. Ами ние и двамата работим в това, така че. Да, това много може да направите за себе си, но това не става за 5 минути, това става така с целенасочена работа. Да, да. Благодаря Моля, за съвета. има ли някой, който да го е боляло нещо и да му е минало вече? Физическа болка да е изпитвал в началото и вече да е няма? Да, аз имах главоболие днеска целия ден и вечерта ме отпусна. Иначе, както сподели една жена, ми на така, като вълни, цялата концентрация беше в долната част. И после вече, нали, се качи към глава. И Нещо преди интересно. малко така Нещо интересно. усетих. Вие с някаква енергийна практика занимавате ли се? Кой? Аз ли? Да, май интернет е слаб, нещо не се чува добре. Дали правите някаква енергийна практика? Дали практикувате нещо? Ами, по принцип, занимавам се известно време. Даже да си призная, напоследък не правя много, но да, старая се. Горе-долу, когато намеря време да... Да. Нещо интересно, около 2% от енергийните нужди на тялото ви са запълнени в тази сесия, с това време. Това е просто нещо, което видях във вас, докато говорите. Така, ако имате който каквито въпроси има да задава, времето скоро изтича, така че ако няма въпроси, може да приключваме. Въпроси могат да бъдат от всяко естество. В тази група има няколко ясновидци, не съм само аз. Мога да ви кажат неща от бъдещето, стига да ви е интересно. И така, ако няма повече въпроси, просто никой не се чувства зле. Интересно беше защита как се работи. Ще имате още време и известно време за защита. Всеки от вас има една професионална защита. Аз може ли да се случи? Да, разбира се, тя ще спи докато ви свърши енергията. Да, на мен още ми бучи главата. Бучи ми главата още. Но отпусна ме врата, беше много схванат и сега се чувствам много по-добре. Ами, както ви казах, това не са просто сесии за зареждане с енергия, те правят диагностика и всъщност, понеже съм ги оставил с отворен край, лечители се занимават с вас, висшите сили, всеки на базата на неговия път, до който е стигнал, се получава лечение. Това е нещо, което съм заложил, така че всеки се чувства по различен начин. Това си уникално усещане. По-скоро наблюдавайте себе си как ще спите вечерта и утре как се чувствате. Принципно енергията обезболява. Той изключително добре обезболява. Да, благодаря много. Стана интересно. Извинявайте, че съм без камера, просто угасих лампата. Стана ми интересно за другите хора, които също владеят екстрасензорната информация. Казахте, че може да споделите. Това го виждате или някак си, когато ни правихте защитите, има някаква информация? Интересно ми. При мен информацията пристига като знание мигновено.
Като аз съм ясновидец, виждам бъдещето. Ако е важен въпрос за вас, който задавате, отговорът е мигновенно. На много хора съм помогнал, но идеята е този въпрос да е важен за вас в божествен план. Не дали да си купя кола, а да е важен за вашия път на развитие. Така Да, че да, тук има хора, с които работя, които познавам добре. Те също са ясновидци, получават информация. Всяко естествено. Могат да проверяват, са на изключително високо ниво за достъп до информация. Така че това, което казват, как се нарича това нещо, ченелинг, му казват на английски, това де-факто няколко човека тук го умеят, то доста добре. Но някой трябва да пита. Никой от нас няма право да говори, ако ни го питат. Ни го пита някой. да, абсолютно. Благодаря. Добре, ако няма някакви други въпроси, да Аз искам да попитам нещо. Извинявам се, че нямам камера, но компютъра ми няма такава опция в момента. Искам да попитам. Дланите ми горят от самото начало и вече става доста силно това усещане. Какво мога да направя с тази енергия, която излиза от ръцете ми? Всъщност това е добре. Вие сте енергийно активна, вече сте активирана. Това е ваша собствена енергия, добре е да разберете какво е. Не всяка енергия, която излиза от ръцете, става за лекуване. Някои енергии, тези, примерно, които горят кружки и взривяват електрически уреди, и аз имам такава енергия, тя вече контролирам, разбира се. С тази енергия може да убивате. Много успешно. Случвало ми се преди време, така цяла нощ ме горяха ръцете и толкова силна беше тази енергия, че ходих да ги мия на студената вода, защото изгаряме дланите ми изгари. Това нещо изключително лесно може да се балансира, нямате баланс. Не знам как да го балансирам, затова ви питам, защото предполагам, че ще ми бъде така цяла нощ. Сахаджа йога. Сахаджа йога се казва нещо, което ще ви помогне. Това е практикуване на кундалини, а най-добре е начин да го спрете. Направете си един леген с хладка вода. Хладка, не хладка, с морска сол. Трябва да е до нивото на глезенчета. На глезените сложете една шепа морска сол, покупете ги. Отпуснете те надолу, сядате на стол, краката на стол. Трябва да се подготвите някаква чаша. В момента къде са на столите и жегата в ръцете ще изчезне. Това е бабешкия метод, но всъщност той е доста развит. Подсток се казва това нещо. Да, много работи могат да се правят, но това води до баланс на тялото. Всъщност вие сте в дисбаланс. Всъщност вие активирахме канали. Да, благодаря ви много. Мога ли да кажа нещо във връзка с Сахаджа йога? В Фейсбук има група от млади хора, които практикуват Сахаджа йога всеки ден от 19:30 българско време и понеделник и четвъртък имат включкови интересно. Групата се казва "Хайде да медитираме". Да. Предполагам, че ще ви бъде интересно. Аз участвам там. Млади хора са наистина прекрасни. Няма да съжалява никой от вас. Аз пък много искам да се запиша за йога. От доста време го мисля, обаче все не ми остава време за йога. Вижте, то не е точно йога в смисъл гимнастика, защото това е безсмислено. Там е по-различно. Ако ви е интересно, влезте и погледнете. Да, голяма част от нас са там. Всеки, с който съм работил, 7-8 човека присъщите, всеки ден са там. Така ли? Много интересно и на мен взеха да ми парят ръцете. Така, по същия начин. Има най-различни. Мога ли да попитам, аз дали имам дарба някаква? Нямам право да ви отговоря на това нещо. Имате 3 дарби, но нямам право да ви кажа какви, защото това е пътя на душата. Ако ви кажа какви са, ще наруша вашия път, ще ви обърка. Но това се разбира с работа. Мислите ли, че аз знам какви са? В момента не. Много се мисля. Благодаря. Добре, след минутка-две ще прекъсне сесията. Ако има някакви въпроси, се реканихме пак. Ако не стана късно, да приключваме. Мина час и половина. Вижте как се чувствате. Утре напишете коментари в групата. Ще е интересно как спите и утре как се чувствате. Това е интересно.
повечето от вас, най-вероятно около 80% от вас са получили лечение, което, Със сигурност. което Да. еднократно имам право да го правя на известно време. Безвъзместно, знак на добра воля, но това е. Каквито и да е въпроси, ако имате, задавайте. Всъщност всеки момент ще изключи нещо. Но ако е това е, пожелавам ви лека нощ. Благодаря за отделеното време и утре пишете какво се е случило във вас в групата. Или във Facebook, или в Telegram, където си харесате. А всеки, Много който благодаря. има енергия, която не разбира, да, там може да се научи каква енергия тече в него и как да я усвои. Пътя не е сложен, просто харчи време. Цената, която плащате, е вашето собствено време. И така.